така, уважаеми зрители на B1B Action TV. Продължаваме с второто полувреме на дербито на петия кръг на републиканската хандбална група при мъжете между отборите на Спартак Варна и техните съграждани от Локомотив след 30 минути. 15 на 10 за шампионите и носители на купа на страната. Локомотив, които са в червено и черно, домакините от Спартак в бял спортен екип. В намален състав след поредното наказание в състава на домакините. На вратата за Спартак с номер 12 Ерсин Хюсеин. С номер 6 се е появил Димитър Николов. С номер 3 Йордан Попов. 13 Здравко Славов. 14 Владимир Няголов. И с номер 11 Димитър Стоянов. Тук е редно да кажа, че в края на първото полувреме едно от главните действащи лица за Спартак, Георги Стоянов, след като получи 2-минутно наказание и жълт картон, апострофира един от двамата съдии, Младен Белов от Добрич, който му показа червен картон. Така че Спартак Лии се лишиха от една от основните си единици. Другия рефер на този двубой е Галин Караджов от Горна Раковица, делегат на Българска федерация хандбал, Митко Добрев от Добрич. Червено-черните на вратата с номер 1. Сега започва добра намеса даже негова, Милян Локомотив, Ивайло Костов. През първото полувреме на няколко пъти го прекръстят на Емилян Стефанов, така че моля да ме измените. Сега обелязваме попадането на Бранимир Балчев с номер 55. Трети негов гол, 16 на 10 за Локомотив. Освен него полеви играчи за червено-черните. Тансериус Нус, номер 24. С номер 30 Станислав Добрев. 20 пилота Костадин Иванов. Номер 8 сега започва Димитър Грозев и с номер 5 дясното крило Теодор Добрев. На второто полувреме на вратата за Локомотив отлично се намеси Михаил Пенев. Ивайло Костов влизаше само при изпълнението на гуспите, а не се стигна до изяви в игрова основка. Сега обаче виждаме, че Чавдар Чернев е дал шанс на Ивайло Костов. Доста дълга атака на Спартак, които вече са в пълен състав, но не намират пролука към вратата на Локомотив. Трябва по най-бързия начин да стрелят. Безсилието бе това, което направи Здравко Славов. Доста неудобна позиция, стреля над вратата. Подхлозна се обаче тук Балчев. Възможно сега за Спартак 2-1. Владимир Няголов. Все пак с помощта и наградата успя да отбележи трети гол, 11 за Спартак. Така че 16 на 11 тази 33-та минута. Виждам, че Георги Стоянов вече се е качил да наблюдава двобоя като зрител от балкона на Първа езикова гимназия. Жалко наистина. Само да съжалява за изпуснатите си нерви и това, че съборниците му няма да могат да разчитат на него. Сега един приятелски разговор между Йордан Попов и Галин Караджов, рефер от Горна Раковица. Трябва да бъде почистена на стилката, тъй като има опасност от контузии и глътка въздух и за двата отбора. При резултат 16 на 11 за Локомотив и, както ви казах и в самото начало, железничарите вървят уверено към рекордната си 79-та поредна победа у нас. Ако, разбира се, Спартак не направи някакво чудо тези последни 25 минути на двубоя. Станислав Добрев, ролята на разпределител, Балчев, отново Добрев. Дълго време трибира и в обратния гол успя да изненада Ерсин Хюсеин за 17-я гол и втори за него. Отново 6 гола е предината на железничарите. Чавдар Чернев обаче силен удар на Здравко Славов. Добра намеса на Ивайло Костов. Балчев. Сериозно, добре видя свободно Димитър Грозев лявото крило на Локомотив, но добра намеса на Ерсин Хюсеин запази резултата такъв.
Здравко Славов сега е в ролята на разпределител. Мартин Тодоров със 7. Но Вален решил и със щаба и Росен Добрев и Сенис Станков да дадат шанс и на тези играчи, които порядко се появяват в игра. Нарушение сега. Ще има и 2 минути наказание за пивота на Локомотив Костадин Иванов за нарушение на правилата и Спартак човек повече. Да видим. Ще се възползват ли? Окрека резервната скамейка на Спартак. Нямат толкова варианти, както техния градски съперник. Мартин Доров, който започна добре. Ето видите колко е точна стрелба сега на Йордан Попов. Не изпори играта на Спартак ли днес. Видимо е. Спадна и Митонуса след отстраняването на Георги Стоянов. С човек по-малко да видим как ще процедират сега Локомотив. Добрев и Балчев са основните двигатели и Тансериус. Опит сега да копира тяхната агресивна защита в Спартак. Отново Юрсин Хисин отлично блокира тук връхвитащото дясно крило на железничарите Теодор Добрев. Успя явно да затвори добре тук далечния гол, както го правеше през първото полувреме. Попадение тук на Димитър Стоянов. Първо за него, 12-то за Спартак. Да видим обаче дали ще бъде зачетено, тъй като мисля, че пристъпи линията Димитър Стоянов. Точно така. Запазва се резултата. Не е отчетен този гол. Жалко за Спартак. Сега обаче образцово изпълнение от страна на Тансериус. Втори гол за него. Доста малко. Прави резултата 18-11 в тази 37 минута. Продължава да се откъсва шампионите напред. Вижте, и човек по-малко нямат проблем да реализират. Йордан Попов. Сега отново нерви на терена. Не успя. Влезли е току-що Благовест Димитров да отбележи. Теодор Добрев си изпусна нервите и той ще поседи на скамейката. Локомотив с 4 души. Това се вижда много рядко. Шестима от Спартак срещу само 4 от Локомотив. Наистина интересна ситуация. За Локомотив Добрев, Юсню, Балчев и Грозев. Сега обаче виждам, че се връща и пилота Костадин Иванов и едва ли това ще се отрази по някакъв начин. Здрав захват тук на Димитър Стоянов. Много Балчев. Няма за къде да бързат. Сега изненаваща стрелба на Тансериус. Внимаваше тук Ерсин Хюсуин. Не успяха на време тук да стигна до топката. Символичните домакини. Продължава атаката на Локомотив. Балчев. Поредно 9 метра хвърляне. Спечелиха още някоя друга секунда до завръщането на Теодор Добрев. Сега отлично изпълнение на Димитър Грозев, който бележи първия си гол и прави резултата 19-11 за Локомотив срещу Спартак в дербито на петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV от залата на Първа езикова гимназия в Морската столица, така че шампионите от Локомотив уверено вървят към успеха. Тайм-аут сега за Спартак. Весенин Станков не издържа, все като момчета му не се представя добре и в началото на тази втора част. Видяхме, че няма и кой знае какви опции на резервната скамейка той и сега ще се опитя да ги успокои. В тази 38-ма минута Спартак 11, Локомотив 19. Това е резултата на електронното табло, което красноречиво говори за разликата в класите на двата отбора. Рефери на тази среща да повторя още веднъж Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев
от Добрич. Коректна игра, с изключение може би на едно избухване на Георги Стоянов, който получи червен картон за невъздържаното си поведение и сега ще доизгледа мача от трибуните в залата. Така че още по-малко варианти пред Веселин Станков. Край на това прекъсване. След което Локомотив ще бъдат все още с човек по-малко заради наказанието на Теодор Добрев. Топката ще бъде в тяхно владение, но за 8 минути те са успели само веднъж да поразят вратата, пазена от Ивайло Костов. Докато 4 попадения за Локомотив през второто по време. Сега възможност и отлично изпълнение най-сетне на Димитър Георгиев. Първи негов гол, 12-ти за Спартак. Възползваха се от численото си преимущество тук. Седем гола е предината на железничарите. Виждам, че се завръща вече и Теодор Добрев. Така че и двата отбора в пълни състави продължават морското дерби, което малко трудно бихме научили да го наричам дерби, след като Локомотив обикновено тези минути вече е доста комфортна предина. Трупал. Не успяха сега железничарите. Възможност отново за Спартак. Да стигнат до малко по-почетен резултат. Здравко Славов. Там влезлия Благовест Димитров. Очаквам всеки момент царите да вдигнат пасив, тъй като не се изостря атаката на Спартак. Сега възможност за Локомотив. Игра с крак на Мартин Тодоров. Все още не са вдигнали ръце двамата съдии, така че ето пасив сега. Без прян Здравко Славов иска треньора на Локомотив Чавдар Чернев. Високо вдигнати ръце. Тук не се разбраха. Възможност сега за Локомотив. Пропиляха шанса си за една бърза контра. 10 минути от началото на това второ полувреме. Дербито на петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. Битката за Варна. Спартак губи от Локомотив с 12 на 19, 20 минути преди края. И с оглед на кадровия си потенциал, много, много трудно може да промени развоя и статуквото на терена. Със сигурност ще се борят до последния серийски сигнал, момчета на Веселин Станков. Другият въпрос е, че играят, колкото им позволи съперника. Сега Ерсин Хюсин успя да се справи с това плонжиращо изпълнение на младия Димитър Грозев. За феновете на футбола да кажа, че за съжаление отборът на Черно море губи за сега в Велико Търново от състава на Етър с 0 на 1. Надяваме се да ви зарадваме с някаква по-добра информация, но това е в средата на второто полувреме, ако не се лъжа вече. Сега бърза контра за Локомотив. Балчев отново перфектен. Ерсин Хюсейн. Импулс в редиците на Спартак. Жалко, жалко Йордан Попов. Тук топката обаче напусна очертанията. Остава резултата 19 на 12 за Локомотив. Ако завърша футболната тема, очертава се трета поредна загуба за моряците след 0 на 1 срещу Локомотив Пловдив, 0 на 2 срещу ЦСКА на Тича и сега срещу коравия тим на Етър, който също търси да излезе от черната серия. Поредно прекъсване. Сега тишина в залата на Първа езикова гимназия. Този път за шампионите и носители на купата. Чавдар Чернев едва ли има какво да каже на своите възпитаници. Вървят те към поредната си, както казах, рекордна 79-та победа. Докато Веселин Станков сигурно има забележки към доста по-младия отбор на Спартак. Повтарям още веднъж за тези от вас, които по-късно са се включили в нашия ефир, че Георги Стоянов, един от основните играчи,
Георги Стоянов е на терасата. Може, сега ще го видите как наблюдава и съжалява, че не е на терена. Основният разпределител на символичните домакини получи червен картон в края на първото полувреме и го виждате сега. С умислено изражение на трибуните, но трябва да се сърди сам на себе си, че отново не успя да сдържи нервите си. Край на това прекъсване, последни 18 минути на тази среща, която на пръв поглед изглежда решена и Локомотив ще запише пети пореден успех, ще остане убедително начало в класирането. Далеч по-интересна, както ви казах, ще бъде битката за останалите три места в плейофната четворка. За там, освен вице-шампиона Добруджа, претенции, освен състава бронзове медалист Чардафон, имат още, разбира се, отбора на Спартак, коравия тим на Пирин. Претенции има и приятната изненада до момента 8 Ловеч, така че много интересна битка за топ 4. Пенчо Рачев сега се появява и веднага бележи трети гол. 20 на 12 за Локомотив. Прави впечатление, че няма изявен гол майстор с по 4 попадения Теодор Димитров и Теодор Добрев за Локомотив. С 3 Владимир Няголов. Доста равномерно са разпределени головете в двата отбора. Йордан Попов сега към Няголов. Сам реши да действа. Градата спаси тук Ивайло Костов от попадение. Възможно сега и за Димитър Стоянов. Бережи той. Първи гол виждате в коя минута. 43-та за Димитър Стоянов. Спартак 13, Локомотив 20. Поддържа се една дистанция от 6-7 гола в полза на шампионите. Балчев. Добре в Пенчо Рачев. Сега с номер 10 виждаме, че шанс е даден на Галин Найденов, който рядко се появява в игра. Отлична намеса на Ерисун Хесин след тази топалка на Станислав Добрев. Пореваншира се малко Ерисун Хесин след пропуските през първото полувреме. Най-вече имаше проблем с отразяването на поразяваща лява ръка на Теодор Добрев, дясното крило на Локомотив, но коригира и ъгъла и успя да го неутрализира през второто полувреме. Няголов сега към Мартин Тодоров. Поутихнаха и страстите след така увеличаването на разликата. Тук добре се справи Балчев, възможно за контра. Галин Найденов сега сам срещу Ерсин Хисин и го преодолява, отбележи първия си гол. Отново 8 гола е разликата за Локомотив. 21 на 13 в средата на тази втора част. Може би вече по-правилно се зададем въпроса с колко гола Локомотив ще победи съгражданите си от Спартак. Този пети кръг на републиканската ни хамбална група. Няголов към Мартин Тодоров. Добре се намеси там защитник на Локомотив. Рикошет. Йордан Попов стреля. Добра намеса на Ивайло Костов. Нова добавка. Няголов и четвърти гол за него. 14 на 21. Тази 45-та минута на двубоя. Теодор Добрев, дясното крило на Локомотив, отново влиза в игра. Виждате как не толкова агресивна е играта в защита на Спартак. Дава повече пространства и сега с лекота опитния Станислав Добрев се промъкна, стреля, но Ерсин Хесин явно е запечатал вратата си през тези втори 15 минути до момента. Въпреки допуснатите 6 гола и 4 за Спартак, отново ще бъде почистена настилката в залата на Първа езикова гимназия. Да бъде предотвратена някоя друга контузия. Веселин Станков сега с персонални указания към един от своите играчи. Здравко Славов е това. 9 метра хвърляне за Локомотив. Неустаряващия Пенчо Рачев. Добра сплав е изградил Чавдар Чернев с опитни и млади играчи. Опита на Чернев, на Добрев. Дава
как кураж на останалите момчета. Сега добра игра в защита на Йордан Попов и Благовест Димитров. А виждаме наказание тук. Йордан Попов се запътва към скамейката. Две минути Спартак ще бъде с човек по-малко при резултат 14 на 21. Алпонтив ще продължи да атакува. Пенчо Рачев. Топката напусна очертанията на терена. Не са доволни от щаба на Локомотив. Близко бе до ситуацията рефера Галин Караджов от Горна Оряховица. Навлизаме вече в 46-та минута на двобоя. Спартак, човек по-малко. Досещате се вече каква ще им бъде целта. Печелене на повече секунди. Докато се върне техния съиграч и приоткрила се добра възможност и за стрелба, но при тях и с 6 човека трудно се получава, камо ли с 5. Сега пак може и да ме опровергаят. Просто бавни обороти се развива това постепенно нападение. Отказа се да стреля Здравко Славов. Сега избита топка от страна на Галин Найденов, но отскочи тя право при вратаря Ерсин Хюсин. Пасив за Спартак. И добро изпълнение. Пети гол за Владимир Няголов, който макар и изненаващо се превръща в основния реализатор за Спартак. От 8 гола разликата е сведена до 6, 15 на 21. Яно окуражен от това попадение. Няголов вече е заигра по-агресивно и в отбрана. Балчев към Добрев. Балчев сега с помощта и наградата Ерсун Хюсеин успя да отрази този удар. Вижте каква преса от страна на Локомотив. Отново Няголов. Разтегна се там Теодор Димитров. Успя да пресече подаването. Вече Спартак в пълен състав, върнащата се на терена Благовест Димитров. 15 на 21. Със сигурност ще опитат да стопят още от пасива си символичните домакини. Пресни физически сили, сега обаче Мартин Тодоров сгреши. Балчев и Галин Найденов сам срещу вратаря Ерсин Хюсеин, който обаче отразява неговия удар. Отново прекрасна намеса, отскочила топка, овладена от Теодор Димитров. Тези аплодисменти са за вратаря на Ерсин Хюсеин на Спартак, който прави прекрасно второ полувреме и се реваншира за няколкото леки допуснати попадения през първото. Много Балчев. Сгреши сега възможност за контратака. Мартин Тодоров. Добра намеса и на Ивайло Костов. Сега е изтражена на железничарите. Показа рефлекс. Тук няма да бъде зачетено. Настъпи линията. Сарийски сигнал. Сега с номер 2 виждаме, че се връща на терена Димитър Георгиев. Още едно попадение за Спартак. Дело на Димитър Стоянов. Прави резултата 16 на 21.
Отново нерви. Веселин Станков не е доволен и поредно 2 минути наказание. Този път за Здравко Славов. Жълт картон сега и на старшите треньора на Спартак Веселин Станков за претенциите му към съдийската маса. Не е доволен той от това отсъждане. Все пак адмирации за Спартак, които успяха да стопят разликата от 8 на 5 гола. 10 минути преди края. Нова грешка от Локомотив. Дали пък няма Спартак да стигне до някакво малко чудо. Макар че сега отново се човек по-малко. И с тази малка скамейка. Постепенно нападение за Спартак. Сега доста грубо нарушение от страна на Пенчо Рачев. Няма обаче наказание тук срещу Владимир Няголов. Навлизаме вече в 51-та минута. И тук пропуск на Благовест Димитров. Балчев. Пенчо Рачев към Станислав Добрев. Това са играчите, които изнесат днес двобоя за Локомотив. Теодор Добрев сега. И най-после прекъснаха тази дълга серия без попадение. Пети гол за Добрев. 16 на 22 за Локомотив. Доста дълго време не успяха да обележат хамбалистите на Локомотив, но Добрев прекъсна тази серия и отново комфортна преднина за тях. Тайм-аут. Веселин Станков. Така явно и той да се по-успокои малко, след като получи жълтия картон. 8 минути до края на тази среща. Спартак срещу Локомотив 16 на 22. За 8 минути доста неща могат да се случат, но с оглед на показаното до момента от двата отбора трудно можем да станем свидетели на чудо. Така че шампионът и носител на купата на страната Локомотив, както ще се потретя вече, крачи уверено към пети пореден успех в шампионата и общо 79-ти за тази рекордна серия, която продължава вече трета година в родното ни първенство. Сега виждам, че по-емоционални са в лагера на Локомотив. Докато Веселин Станков успокоява по-младите си момчета. Спокойни са и реферите Младен Белов от Добрич и Гани Караджов от Горна Оряховица, както и делегата Митко Добрев от Българска федерация хамбал. Така че последните 8 минути единственото нещо, което ще следим, е какъв резултат ще бъде фиксиран от двата отбора. Въпреки че трябва да поздравим и младия отбор на Спартак, който с доста така неравностойна скамейка успява все пак да поддържа някаква, макар и малка интрига срещу най-добрия отбор у нас през последните няколко години. Затова сега видяхме и лично поздрав от президента Росен Добрев за вратаря Ерсин Хисуин, който много силно се включи през това второ полувреме. Край на прекъсването, атака. Постепенно нападение за Спартак. Здравко Славов към Мартин Тодоров. И сега какво ще предпочитат домакините. Доста неравностойни физически са двамата. Тодоров срещу пилота на Локомотив Костадин Иванов. Йордан Попов. И тук не успя да се възползва по най-добрия начин хамбалиста с номер 7 от бял спортен екип. Нова възможност за Локомотив. Сега доста интересно Балчев от зоната на лявото крило, не реши да стреля, да подава. Прекрасна намеса.
Много хубав чадър от страна на Йордан Попов. Виждате как се радват на тези дребни детайли. Но така е, трябва да се бориш за всеки един елемент от играта, ако искаш да опонираш на най-добрия състав у нас. Много добре в Пенчо Рачев, Балчев. Доста продължи тази атака, която искаше да завърши Теодор Добрев. Стъпи на криво и сега пада на доста неприятна контузия. Получи дясното крило на Локомотив при приземяването си. Поне според мен стъпи на криво и схващане, я най-вероятно. Очакваме появата на медицинското лице, което в случая изненаващо за всички вас. Не е доктор Кьосев, който е почти на всички спортни мероприятия. Сега с помощта на съотборник и на Здравко Славов от Спартак, Теодор Добрев ще напусне очертанията на терена и ще получи медицинска помощ. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Тъй като при приземяването си нямаше съперников играч в близост до него. 7 минути до края на тази среща. Остава непроменен резултата. Спартак срещу Локомотив 16-22 в битката за Варна. Тансериус Ню се появи на терена за сметка на Теодор Добрев. В пълни състава и двата отбора. Какво ще измислят сега символичните домакини в бяло? По крилото опита се технично тук Нягов да прехвърли Ивайло Костов. Предугади обаче опитният вратар на железничарите и с върха на пръстите си успя да спаси това очертаващо се попадение. Не успяха Локомотив. Сега възможност за Спартак. Добре се измъкна Мартин Тодоров към Йордан Попов. На скорост влезе. Отлично изпълнение на Здравко Славов, трети негов гол, 17-22. От 8 стъпиха пасива си на 5 попадения камбалистите на Спартак, което си е постижение за тях. Въпреки това, 5 минути преди края, Локомотив едва ли ще допусне някаква изненада. Могат да си позволят от време на време и да свалят оборотите. А нямат ли шанс? Е удар на Пенчо Рачев в градата. Димитър Стоянов този път си призна за нарушението и Спартак за пореден път този двубой с петима полеви след 2-минутно наказание на Димитър Стоянов. Обегна от погледа ни, но поне в духа на фейерплея той вдигна ръка и си призна, че е извършил този фаул. Сега виждам, че и помощник треньор на Локомотив Иван Иванов е готов за тайм-аут с зеления картон. Отказа се. Здравко Славов. Много трудно. Там доста населено в центъра на защита на Локомотив. Доста високи и здрави физически са там. И Пенчо Рачев, и Балчев, и Юсню, както и Пилота. Много силен удар сега отново на Славов. Топката отскочи от напрешната града. Късмет за Ивайло Костов. Доиграва се тази среща. Така че до някъде можем да кажем, че се получи дерби в битката за Варна. Локомотив ще остане начало, а Спартак и сега извън топ 4 след това поражение. Доста мачове до края. Отново невероятен Ерсин Хюсейн. Буквално запечата вратата си през второто полувреме. 7-7 е резултата през тези 26 минути
Ще успеят ли още малко да се кратят предината на своя съперник, хамбалистите на Спартак? Нямат много опции. Благовест Димитров сега в ролята на пивот отваря позиция там. Отново той се бори срещу играещия на същия пост Локомотив Костадин Иванов. Бе избутан от 6-метровата линия. Дигнат е пасив. Веднага стреля Мартин Тодоров, но високите хамбалисти на Локомотив успяха да избият. Опит за технично изпълнение. Хълбучен удар на Тодоров, но топката профуча покрай градата. Така че пропиляха още един шанс домакините. По-малко от 3 минути до края. Пенчо Рачев сега. Към Тансериус Нью. Балчев. Търсят добра позиция. И Юсню я намери за третия си гол. И ...23-ти за Локомотив. Леко недоразумение тук на електронното табло. В крайна сметка всичко е коригирано. Добра топка, сега ще успее ли по крилото и с помощта на градата Димитър Георгиев бележи втори гол. 18-23. Две минути точно до края на този двубой от петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, което наблюдавате на живо в ефира на B1B Action TV. В сравнение с предишните двубои между двата отбора, мисля, че това е едно от най-достойните представения на младия отбор на Спартак срещу хегемона Локомотив. Сега отново възможност за контра, но неточен пас на Димитър Георгиев. Пропиляха още една чудесна възможност. Могаха се доближат до 4 попадения само. Много борба, много битка в днешния двубой. Малко попадение, но така е. Сега отново добра намеса. Този път за третия вратар. Отново неточно изпълнение. Емилиан Стефанов е това за Спартак, който този път обаче капитулира пред пето попадение на Теодор Димитров, който прави разликата 24-18, а ние навлизаме вече в последната минута на двубоя. Имат възможно хамбалистите на Спартак да фиксират крайния резултат. 24-18 за Локомотив. Атака за техния съперник. Последни 15 секунди все още не успяват да се организират добре. 9 метра ухвърляне за Спартак. Добра блокада от страна на Пенчо Рачев в тази последна секунда и мисля, че това бе всичко. Точно така. Уважаеми зрители на B1B Action TV, в най-интересният двубой от петия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, оборот на Локомотив шампион и носител на купата на страната, победи градския съперник Спартак с 24-18. А сега ще се опитам да взема и мненията на двамата треньори, Чавдар Чернев на Локомотив и Веселин Станков на Спартак. Уважаеми зрители, тук до мен вече е щастливия наставник на Локомотив Чавдар Чернев, който спечели поредното издание на битката за Варна, ако можем да го наречем така. Предполагам, че сте доволен от успеха. От успеха, да. От играта не мога да кажа. Като цяло в защита се справихме, но много пропуски в нападение, върху които ще трябва да работим и да чистиме.
И заради това, според мен, заради тези много пропуски от наша страна в нападение, не успяхме да спечелим с по-голям резултат. Все пак пета поредна победа, 79-та рекордна. Продължавате да чупите рекорди? Честно казвам, не обръщам внимание на тази серия. Да, приятно звучи, но тя някога ще свърши. Днес не. Може да е утре, следващия матч, последващия. Не обръщаме внимание на това. Гледаме да играем, да се забавляваме доколкото можем и да продължаваме напред. Да, разбрахме и жребия за купата. Предстои отново дерби на четвъртфинала. Да, чакаме само да видим кой ще бъде домакин, да се излъчи жребия за домакинство. Но е много далеч в времето. Предстоят ни преди това да затвориме първенството. Още няколко кръга. Концентрираме се върху тези матчове. Тоест матч за матч мислиме. И живот и здраве, като дойде ред за следващото дерби за купата, ще се готвим и за него. Благодаря на Чавдар Чернев. Желаем успех и приятна почивка. Сега очаквам до мен Веселин Станков или президента Росен Добрев. Господин Добрев, така получи ли се дерби днес? Само 6 гола така загубихте от Локомотив. До някъде мисля, че успяхте да се противопоставите. Добър ден първо на телевизия Биламби. Благодарим ви още един път, че излъчвате нашите матчове и зрителите стават свидетели на един такъв наистина динамичен матч. Да, до някъде мисля, че се получи дерби. Може би до някъде и пригоряхме. Опитваме се сега да наложим нов стил в защита. Момчетата го усещат. Мисля, че много малко отбори до сега са получили 24 гола. Ние успяхме, но това, което може би ни липсваше малко е концентрацията в нападение, в стрелбата и в момента, когато трябваше да отбележим гол. Отрази ли се напускането на Георги Стоянов? Естествено, че се отрази. Още повече в момента и Живко Димов е контузен, не е сред нас, включително и Дилян, който претърпя операция, така че ние имаме още какво да надграждаме. Радвам се, че момчетите разбраха и на почивката искаха да продължим по този начин да се играе, нали? Да не се щади, защото ги държи в тонуса. Мисля, че и за напред ще правим все по-добри и по-добри матчове. Много малко хора отбори в момента могат да са един Локомотив, който е вече 4-5 години работят заедно, познават се. Се радвам, че наистина стана дерби. Хората видяха пред пълна зала, видяха наистина един хамбален празник. Надявам се, че с всеки следващ матч ще подобряваме нашата игра. Радвам се, че и момчетата го разбират и дай Боже. Ние се надяваме да видим още един сблъсък за купата, че е в финал, дай Боже, очертаваш се. Да, мисля, че не трябва да имаме проблеми, но преди това имаме матч домакински с Хасково, който трябва да го вземем и да надграждаме това, до което сме постигнали. Мисля, че след матча с НСЯ или след матча с Добри, след като се поговорихме и с момчетата, самите те го разбраха и мисля, че наистина ще има някакъв подем в нашия отбор, което ме радва. Благодаря на Росен Добрев, президент на Спартак Варна, който изтегли жребия за европейското първенство, но това е отделна тема. Така че, уважаеми зрители на BMB Action TV, в дербито на петия кръг на мъжкото ни хамбално първенство, резюмирам, Локомотив шампион и носител на купата, победи градския съперник Спартак с 24-18. Останете с нашата програма от 18 започва и прякото ни предаване от Националната лига по футзал.